Любимата кауза на актьора, който предстои да видим в култовия филм Стар Трек, е да помага на деца в нужда. Това ще бъде и една от мисиите в новия сезон на реалити шоуто Big Brother. Ако шоуто дарява за благотворителност, това е чудесна идея. Обществото по свой начин успява да се идентифицира с някой известен. Идеята е, че хората го усещат, познават го, гледали са го как пее, играе или, например, води новини. Така се оформя връзка между публиката и звездата. Това е човешката природа. И затова обществото е много отзивчиво, ако тази звезда го помоли да бръкне в джобовете си и да дари пари. Където и да пътувам, винаги се ангажирам с местни благотворителни каузи, сподели актьора. Мисля, че известните, звездите са в много силна позиция да помагат на хората в нужда. И мисля, че колкото повече това се прави, толкова по-добре. В България Бен Крос работи с фондация Лале. Той е в журито на конкурса Проект на годината, който в края на март за 4-та поредна година ще избере най-добър проект на неправителствена организация в социалната сфера.